sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little light, twinkle, twinkle all the night. Слънчевата система е динамично устойчива гравитационно свързана система от небесни тела. В нея влизат централното тяло, Слънцето, 9 големи планети с техните повече от 100 спътници и неизброимо количество малки тела – астероиди, комети и метеорни тела. Слънчевата система съществува от около 5 милиарда години. Тя се е зародила от огромен газово-прахов облак, който под въздействието на собствената си гравитация започнал да се свива. Колкото повече се свивал, толкова по-бързо се въртял. Когато в ядрото на облака температурата, налягането и плътността станали достатъчно високи, започнали реакции на термоядрен синтез. Така се запалило Слънцето. От останалата част на облака се образували планетите, а около тях техните спътници. Слънчевата система е практически куха, т.е. нейната маса е съсредоточена в много малка част от обема й. 99,9% от нея е в Слънцето. Ако искаме да си направим умален мащабен модел на системата, в която и най-малката планета да е забележима с просто око, а в същото време да са спазени отношенията в междупланетните разстояния, този модел трябва да е 15 милиарда пъти по-малък от действителността. Той обаче в никакъв случай не може да се побере върху лист хартия, нито в стаята, нито в училищния двор. За този модел ще ни трябва кръг с диаметър 800 метра. В този модел Слънцето ще бъде разположено в средата на полето и ще бъде с големината на средно голяма ябълка с диаметър 10 см. Меркурий, голям колкото маково зрънце, ще обикаля на 4 метра от него. Венера, с големината на главичка на кърфица, ще е на 7 метра от Слънцето. Земята с диаметър 1 мм ще обикаля на 10 метра, а на 3 см от нея ще се намира Луната с големината на най-ситно маково зрънце. Марс, колкото просено зрънце, ще обикаля на 16 метра от Слънцето. Астероидите ще са на 28 метра от Слънцето, но едва ли ще бъдат видими, защото най-големите от тях са с диаметър колкото дебелината на косама. Юпитер с размера на череша ще обикаля на 52 метра от Слънцето. Четирите му най-големи спътници с размери от по половин милиметър ще се наблюдават съответно на 3, 4, 7 и 12 см от планетата. Сатурн с размера на череша ще е на 100 метра от Слънцето. Пръстенът му може да бъде изобразен с цигарена книжка, широка 4 мм. Уран и Нептун, зрънца с диаметри 3 мм, ще обикалят съответно на 196 и на 300 метра от Слънцето. В края на този модел на Слънчевата система, на разстояние от 400 метра от централното тяло, ще е Плутон, голям колкото главичка на топлийка. От казаното до тук става ясно защо в програмата мащабите на планетните размери и междупланетните разстояния са различни. Според физичния си строеж и химичния си състав, планетите в Слънчевата система се делят на две големи групи. Меркурий, Венера, Земята и Марс оформят групата на планетите от зебен тип, а Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун са планети-гиганти. Плутон е специфична планета и не принадлежи към тези групи. Планетите от земен тип са с малки размери, имат голяма плътност и са изградени предимно от желязо. Гигантите са с плътност близка до тази на водата, нямат твърда повърхност, в дълбочина постепенно атмосферата преминава в кондензирано състояние. Изградени са от леки елементи – водород и хелий. Всички гиганти имат пръстени, докато в земната група няма планета с пръстен. Гигантите притежават голям брой спътници.
по повече от 10, а планетите от земен тип или нямат, или имат най-много 2 спътника. През своето движение телата в Слънчевата система изцяло се подчиняват на закона на Нютон за гравитацията. Тяхното движение се описва от още 3 закона, следствия на Нютоновия закон, открити от Кеплер още през 1609 година.